Глава 12. Джозеф. Първи, Алиф, Лям, Ра. Това са аяти на ясната книга. Втори, наистина, ние го ниспослахме Коран на арабски, за да го разберете. Трети, ние ти разказваме най-прекрасното повествование, внушавайки ти в откровение този Коран, макар че преди него ти бе от нехайните. Четвърти, Юсуф рече на баща си: о, татко мой, видях 11 звезди, слънцето и луната. Видях ги, как ми се покланят. Пети, рече: о, сине мой, не разказвай този сън на братята си, за да не замислят срещу теб коварство. Наистина, шейтана е явен враг на човека. Шести, така ще те избере твоят повелител и ще те научи да тълкуваш сънищата, и ще изпълни своята благодат към теб, и към рода на Якоб, както я изпълни и към предците ти Ибрахим и Исхак. Твоят повелител е всезнаещ, премъдър. Седми, безусловно, Юсуф и неговите братя са станали знамения за питащите. Осми, когато казаха: баща ни обича Юсуф и брат му, Бениамин, повече от нас, въпреки че ние сме цяла група. Наистина, баща ни е в явна заблуда. Девети, убийте Юсуф или го захвърляте на някоя земя, та да ви обърне и на вас внимание баща ви. И ще станете след това праведни хора. Десети, един от тях рече: не убивайте Юсуф, а го хвърляте на дъното на кладенец, ако ще вършите нещо. Може да го прибере някой керван. Единадесети, казаха: о, татко наш, защо не ни повериш Юсуф? Наистина, ние му желаем добро. 12. Изпрати го с нас утре да се понаслаждава и поиграе. Непременно ще го пазим. 13. Рече: наистина ще ме опечали, ако го отведете. Аз се плаша да не го изяде вълкът, когато го оставите без надзор. 14. Казаха: ако го изяде вълкът, както сме група, тогава и ние сме загубени. 15. И когато го отведоха и се сговориха да го спуснат в кладенеца на дъното, ние му внушихме: ти непременно ще ги известиш за това тяхно дело, когато дори няма да те познаят. 16. И дойдоха при баща си вечерта, плачейки. 17. Казаха: о, татко наш, отидохме да се надбягваме и оставихме Юсуф при нашите вещи, и вълкът го изяде. Но ти не ще ни повярваш, макар и да казваме истината. 18. И дойдоха с лъжлива кръв по ризата му, и той рече: о, не! Душите са ви вкарали в съблазън, и по-добре е да се прояви търпение. Само от Аллах се търси помощ за това, което описвате. 19. И когато дойде керван, те пратиха своя водоносец да напълни вода. Той спусна ведрото си и възкликна: о, радостна вест! Това е юноша! И го скриха, за да го продадат. Но Аллах знае онова, което вършат. 20. И го продадоха на ниска цена, за броени сребърници. И не го оцениха високо. 21. И онзи египтянин, който го купи, рече на жена си: отнася се добре с него. Може да ни е от полза или да го осиновим. Така ние укрепихме Юсуф на земята, за да го научим да тълкува сънищата. Аллах наделява в своята повеля, ала повечето хора не знаят. 22. И когато Юсуф достигна зрелостта си, ние му дадохме мъдрост и знание. Така награждаваме благодетелните.
23, и го съблазняваше онази жена, в чийто дом пребиваваше. Тя залости вратите и рече, хайде ела. Той казал, опази ме Аллах. Моят повелител се отнасяше добре с мен. Не ще сполучат огнетителите. 24, тя го пожела, и той би я пожелал, ако не бе видял довода на своя повелител. Така бе, за да отклоним от него злото и покварата. Той бе от нашите искрени раби. 25, и се погнаха към вратата, и жената скъса ризата му отзад. И се натъкнаха на мъжа и при вратата. Тя казала, какво е възмездието за онзи, който е поискал зло за твоето семейство, освен да го затворят, или пък болезнено мъчение. 26. Юсуф казал, тя се опита да ме съблазни. А свидетел от семейството й заяви, ако ризата му е скъсана отпред, тя казва истината, а той лъже. 27. А ако ризата му е скъсана отзад, тя лъже, а той казва истината. 28. И когато съпругът видя, че ризата му е скъсана отзад, рече, наистина, всичко това са женски коварства. Наистина, коварството ви е огромно. 29. Юсуф, забрави за това. А ти, жено, моли опрощение за своето прегрешение. Ти си от съгрешилите. 30. И жените в града заговориха, жената на знатен мъж се опитала да съблазни своя млад слуга. Омая се по него от любов. Виждаме, че тя е в явно заблуждение. 31. И когато чу за техните сплетни, тя ги покани и им приготви гощавка, и даде на всяка по един нож, за плодове, и рече, на Юсуф, излез при тях. И когато го видяха, те му се възхитиха и порязаха ръцете си, и казаха, пречист е Аллах. Това не е човек, това е само едно прекрасно меляйке. 32. Тя казала, това е онзи, за когото ме порицахте. Аз действително се опитах да го съблазня, но той отказа. Но ако не изпълни онова, което му повелявам, непременно ще го затворят и ще бъде един от унизените. 33. Той казал, повелителю, предпочитам затвора пред онова, към което ме подканят. И ако ти не отклониш от мен тяхното коварство, ще се увлека по тях и ще съм от безразсъдните. 34. И му се отзова неговият повелител, и отклони от него коварството им, той е всечуващия, всезнаещия. 35. После, на мъжете, им хрумна да го затворят за известно време, въпреки че видяха знаците. 36. И влязоха заедно с него в затвора двама юноши. Единият от тях казал, сънувах как изстисквам грозде за вино. А другият казал, сънувах как нося върху главата си хляб, от който птиците кълват. Съобщи ни тълкуването на това. Виждаме, че си от благодетелните. 37. Той отговорил, каквато и храна да получите за препитание, ще ви известя как да се тълкува, още преди да сте я получили. То е от онова, на което ме научи моят повелител. Наистина, аз се отрекох от религията на хора, които не вярват в Аллах и отричат от въдния живот. 38. И последвах вярата на моите предци Ибрахим и Исхак и Якуб. Не бива да съдружаваме нищо с Аллах. Това е благодата на Аллах към нас и към хората. Ала повечето хора са непризнателни. 39. О, мои двама другари в затвора! Кое е по-добро разни богове или Аллах, единосъщия, покоряващия?
4.10. Вместо на него, се покланяте само на имена, които вие и предците ви сте именували. Аллах не е ни спослал довод за това. Решението взема само Аллах. Той повели да се покланяте единствено нему. Това е правата вяра, ала повечето хора не знаят. 41. О, мои двама другари в затвора. Единият от вас ще дава на своя господар да пие вино, а другият ще бъде разпънат на кръст и птиците ще кълват от главата му. Прегрешено е делото, за което се допитахте до мен. 42. Той каза на онзи от тях, за когото смяташе, че ще бъде спасен, спомени за мен пред своя господар. Но шейтана го накара да забрави за Юсуф и да спомене за него пред своя господар. И Юсуф престоя в затвора няколко години. 43. Царят на Египет казал: сънвах 7 охранени крави да ги изяждат 7 мършави и 7 зелени класа, и други изсъхнали. О, знатни велможи, разяснете моя сън, ако разгадавате съновиденията. 44. Те отговориха: това са объркани сънища. А и ние не знаем да тълкуваме такива сънища. 45. А онзи от двамата, който бе спасен, си спомни след време за Юсуф и каза: аз ще ви съобщя неговото тълкуване. Пратете ме до затвора. 46. Той казал: о, Юсуф! О, правдиви мъж! Разясни ни съновидение за 7 охранени крави, които ги изяждат 7 мършави и 7 зелени класа, и други 7 изсъхнали. За да се върна при хората и да узнаят. 47. Той каза: 7 години ще сеете както обикновено и каквото пожънете, запазете го в класовете, освен малко за ядене. 48. Сетне ще дойдат 7 тежки години, изяждащи подготвеното за тях отпреди, освен малко, което ще запазите. 49. Сетне ще дойде година, в която ще бъде пратен дъжд на хората и през нея ще изстискват плодове. 50. И царят повели: доведете ми го. И когато пратеникът дойде при него, Юсуф каза: върни се при своя господар и го питай какво подтикна жените да си порежат ръцете. Наистина моят повелител познава тяхното коварство. 51. Той, царят, попитал: какво ви бе намерението, когато съблазнявахте Юсуф? Казаха: пречисте Аллах. Не узнахме за него нищо лошо. Жената на везира казала: сега се разкри правдата. Аз се опитах да го съблазня, а той говори истината. 52. Аз си признавам това, за да узнае, че не му изневерих с кришум. Аллах възпира коварството на изменниците. 53. И не оневинявам себе си. Наистина душата повелява злото, освен онази, която моят повелител помилва. Моят повелител е опрощаващ, милосърден. 54. Царят казал: доведете ми го. Аз ще го направя свой приближен. И след като разговарял с него, той казал: от днес ти си при нас довереник с положение. 55. Юсуф казал: назначи ме да управлявам съкровищниците на тази земя, Египет. Аз съм знаещ пазител. 56. Така ние укрепихме Юсуф власт на земята. Настаняваше се по нея, където пожелае. Ние отреждаме нашата милост комуто пожелаем и не погубваме наградата на благодетелните. 57. Наистина, наградата в отвъдния живот е най-доброто за онези, които са повярвали и се боят от Аллах.
58 братята на Юсуф дойдоха в Египет и се явиха при него. Той ги позна, а те не го познаха. 59. И когато ги снабди с провизии, той казал: «Доведете ми вашия брат от баща ви. Не виждате ли, че аз изпълвам мярката и съм най-гостоприемният стопанин?» 60. Ако не ми го доведете, аз няма да ви меря повече. И тогава дори не се приближавайте до мен. 61. Те казали: «Ще настояваме за него пред баща му. Наистина, непременно ще го направим». 62. Той казал на слугите си: «Сложете тайно стоката им в техните вързопи, за да я познаят, когато отидат обратно при семейството си, та да но се върнат». 63. И когато се върнали при баща им, казали: «О, татко наш! Няма да ни мерят повече зърно, затова прати с нас брат ни, и ние ще получим мерата си. Наистина, ние ще го пазим». 64. Бащата казал: «Нима да ви го поверя тъй, както ви поверих и неговия брат преди. Но Аллах е най-добрия пазител и той е най-милосърдния от милосърдните». 65. И когато разтвориха своя товар, намериха парите си там. Те казали: «О, татко наш! Какво повече да желаем? Върнаха ни нашите пари и ще обезпечим на семейството си храна, и ще запазим своя брат, и ще получим към това още един камилски товар. Това е лесно, спечелено, мерило». 66. Бащата казал: «Не ще го пратя с вас, докато не ми дадете обет пред Аллах, че непременно ще ми го върнете, освен ако бъдете обградени». Когато му дадоха своя обет, той казал: «Аллах се явява свидетел за онова, което говорим». 67. Бащата казал: «О, синове мои, не влизайте през една врата, а влезте през различни врати. И с нищо аз не ще ви избавя от Аллах. Решението принадлежи само на Аллах. На него аз се уповавам и на него да се уповават уповаващите се». 68. И когато влязоха, оттам откъдето баща им повели, нищо не ги избави от Аллах, но това бе само една потребност в душата на Якоб, която той задоволи. Наистина, той притежаваше знание, защото ние го научихме, ала повечето хора не знаят това. 69. Когато влязоха при Юсуф, той настани своя брат при себе си. И му прошепна: «Аз съм твоят брат. И не се опечалявай заради онова, което сториха». 70. Когато ги снабди с провизии, той сложи царската чаша във вързопа на своя брат. После един глашата и прогласи: «Ей, хора от кервана! Вие сте крадци!» 71. Когато приближиха до тях, те казаха: «Какво сте изгубили?» 72. Те казали: «Изгубихме царската чаша и който я донесе, ще има товар за една камила. Аз отговарям за това». 73. Те казали: «Кълнем се в Аллах. Знаете, че не сме дошли да пакостим по земята. Ние не сме крадци». 74. Те казали: «Какво ще е възмездието за това, ако сте лъжци?» 75. Те казали: «Този, в чието вързоп се намери чашата, ще бъде задържан за наказание. Така ние наказваме угнетителите». 76. И започна Юсуф с техните вещи преди вещите на брат си. После я извади от вещите на брат си. Така ние подучихме Юсуф на хитрост. Нямаше да вземе своя брат според царския закон, освен ако Аллах не пожелаеше.
Въздигаме ние по-степени, когато пожелаем. А над всеки знаещ има един най-знаещ. 77. Те казали, ако той е откраднал, то и неговия брат преди крадеше. Изпота и Ирсув това в душата си, и не им се разкри, каза си, вие сте в по-лошо положение. Аллах най-добре знае онова, което описвате. 78. Те казали, о, господарю, той има много стар баща, вземи някой от нас вместо него. Виждаме, че наистина си от благодетелните. 79. Той казал, опазил ни Аллах да вземем друг освен онзи, у когото си намерихме веща. Тогава ще сме обнетители. 80. И когато се отчаяха за него, те се отделиха да се посъветват. Най-големият от тях каза, не знаете ли, че вашият баща взе от вас обет пред Аллах, а порано нарушихте обещанието си за Юсуф. Не ще напусна тази земя, докато не ми позволи моят баща или Аллах не отсъди за мен. Наистина, той е най-добрият съдник. 81. Върнете се при баща си и кажете, о, татко наш, твоят син открадна, свидетелстваме само за онова, което знаем, и не знаем за съкровеното. 82. И попитай жителите на селището, в което бяхме, и кервана, с който пристигнахме. Ние казваме истината. 83. Той казал, о, не, вашите души са ви вкарали в съблазън, и по-добре е да проявите търпение. Възможно е Аллах да ми ги доведе всички. Наистина, той е всезнаещия, премъдрия. 84. И се отвърна от тях, и каза, о, как ми е жал за Юсуф. И побеляха очите му от скръб, както бездържан. 85. Те казали, кълнем се в Аллах, не ще престанеш да си спомняш за Юсуф, докато не останеш съвсем без сила или не умреш. 86. Той казал, изплъквам своята скръб и тъга само пред Аллах и знам от Аллах, каквото вие не знаете. 87. О, мои синове! Идете и проучете за Юсуф и брат му, и не губете надежда за милостта на Аллах. Само невярващите хора губят надежда за милостта на Аллах. 88. Върнаха се при Юсуф, и когато влязоха при него, казаха, о, господарю, беда сполетя нас и нашето семейство. Дойдохме с нищожна стока. Напълни за нас мярката и ни дай милостиня. Аллах възнаграждава даващите милостиня. 89. Той казал, дали разбрахте какво направихте с Юсуф и брат му в своето неведение? 90. Те казали, нима ти наистина си Юсуф. Той казал, аз съм Юсуф, а това е моят брат. Аллах ни облагодетелства, който се бои от Аллах и търпи. Аллах никога не погубва наградата на благодетелните. 91. Те казали, кълнем се в Аллах. Аллах предпочете те пред нас. Наистина съгрешихме. 92. Той казал, днес няма да ви укорявам. Аллах да ви опрости. Той е най-милосърдния от милосърдните. 93. Идете с тази моя риза и я поставете върху лицето на баща ми, и той пак ще стане зрящ. И доведете при мен цялото си семейство. 94. И когато керванът напусна Египет, техният баща каза, наистина усещам мириса на Юсуф, дори да ме сметнете за оглупял. 95. Те казаха, кълнем се в Аллах, ти си в старата си заблуда.
96. И когато благовестителят дойде с ризата, постави я върху лицето му и той отново стана зрящ. Той каза: не ви ли казвах, че знам от Аллах, каквото вие не знаете? 97. Те казаха: о, татко наш, моли се да ни бъдат опростени греховете. Наистина, ние съгрешихме. 98. Той каза: ще моля моя повелител да ви опрости. Той е опрощаващия, милосърдния. 99. И когато влязоха при Юсуф, той настани своите родители при себе си и рече: влезте в Египет, по волята на Аллах, в безопасност. 100. И възкачи родителите си на трона, и всички паднаха пред него ничком. И каза: о, татко мой, това е тълкуването на съновидението ми от порано. Моят повелител го превърна в истина. Той ме облагодетелства, когато ме извади от тъмницата и ви доведе от пустинята, след като шейтана пося вражда между мен и моите братя. Моят повелител е жалостив, към когото пожелае. Той е всезнаещия, премъдрия. 101. Повелителю мой, ти ме дари с властта и ме научи да тълкувам сънищата. Творецо, на небесата и на земята, ти си моят покровител и в земния живот, и в отвъдния. Прибери ме като мюсюлманин и ме приобщи към праведниците. 102. Това е част от повествуванията за съкровеното, които ти разкриваме, Мухаммед. Не беше ти при тях, братята на Юсуф, когато се наговаряха за своето дело, лукавствайки. 103. Повечето хора не ще повярват, дори и ти страстно да желаеш това. 104. И не просиш от тях отплата за това. То е само напомняне за световете. 105. И край колко знамения на небесата и на земята минават, отвръщайки се от тях. 106. И повечето от тях не вярват в Аллах, приобщавайки му съдружници. 107. Нима имат сигурност, че не ще ги покрие наказанието на Аллах, или че не ще им се яви часът внезапно, без да усетят. 108. Кажи: това е моят път. Аз и моите последователи призоваваме към Аллах с прозорливост и съгласно убежденията. Пречист е Аллах, аз не съм от многобожниците. 109. Изпращахме и преди теб пратеници измежду жителите на селищата само мъже, на които давахме откровения. Не ходеха ли неверниците по земята, за да видят какъв бе краят на онези преди тях? Отвъдният дом е най-доброто за онези, които се страхуват от Аллах. Нима не проумявате. 110. Тогава, когато пратениците се отчаиваха и мислеха, че са ги взели за лъжци, при тях идваше нашата подкрепа и бяха спасявани онези, които ние пожелаем. И не ще се отклони нашето наказание от престъпващите хора. 111. В повествуванията за тях има полка за разумните хора. То не е измислено предание, а е потвърждение на онова, което е преди него и разяснение за всяко нещо, и напътствие, и милост за повярвалите хора.